галиба. Хиляди години, батко. Градежи, градежи. Яко градежи. Си бал майката и път. Красиво бе. Това ти ще се уби човек, бе. За няма нищо. Ще се уби човек, за няма нищо, бе. Почнали хората и няма пари да си го реставрират. Почнали са го тука. Строили. Чуй деца построили траките и римляните. Ние не можем още да го извадим на бял свят. Тук не знам колко цивилизации са минали. То проската ще каже. Баш майстора. Големи изида и голямо нещо вече. Бах, то робски труд. Искаме тук отгоре да се кача. Ще стане ли тази работа? Че видях нещо интересно. Ето камък ми хареса отгоре как седи. Да видим за какво става въпрос. Да. Ето. Има отар. Ето. Вижте. 1 и 20. 1 и 30. Ако си остава 1 и 30 тук, значи нещо е извадил там. Браво, българино. Само така разрушава история. После се чудим какво ще оставим на децата. Да. Тук се е правил нещо.
Горяло ли е, какво е, не знам. Не ги разбирам толкова тя работи. Ние сме в друга сфера. И тази много ни е позната, ама хубаво е човек да се разкарва и в природата, да види какво са построили неговите деди. Без човек да си опознае родината, как ще я обикнеш. Те ни отишли на Балкан един път в живота, ама Дубай им е мечта. Дубай. Да ви имам Дубая. Сигурно е тук всичко е, да не казвам надолу, на етажи. Но както винаги, държавата няма пари. И то зато и има там 1,30, защото държавата няма пари. 1,30. Хвърли тия чували. На его такова отгоре. Пердета. Те и ще си остане всичко. Гледай, купчини долу градеш. Кой да го разчисти? Кой знае, надолу всичко е... От другата страна на Балкана, на дерето, намерих и отдушника. Явно тук някъде има пещера, защото от другата страна има отдушник. Ясно се личи как е поставен, обработен. Само за тази работа. Надолу продължава. И там се вижда, че има още. Знаете, всичко е на тераси. На тераси. Но няма кой. Колко работа е излезнат отдолу, дето държавата може да ги фърля там в музея. И да събира хора от цял свят да ги гледат. И да изкарват пари. Вижте и камъчак е сложено тук. Няма как да дойде тук. Няма пари за история никой не дава. Като прайца. Че най-вероятно и гроб. Аз на такова го приличавам. Най-вероятно. По-компетентни ще кажат. Иначе няма нищо издявано. Нещо да пише. Обаче те е забит прав. Макар че Паянтов. Може и те да са го дигнали. Да не е нещо гроб такова.
Да. Има какво да се разкопа и какво да се желая, ама като всяко едно нещо, ако има желание, ще стане. Тук как да се кача? Ще да е красиво да се кача отгоре. Ама се на ръка, трудна работа. Трябва да пробвам това стана. Ще му ли нещо храсти някой нинджа? Таралеши. Да. Общо взето намерихме калето, почнато, покопано тук оттам, измъкнато хват мой, откраднато хват мой, взели парите и туто финито. Всичко тъни, батко. Турили тия чаршафи. Това всичкото тук е, гледай, ако вземе да се чисти. Много хубаво място. Археологическо. Почнато и заебано. И после викат няма пари. Вие сте го почнали един път, направили сте нещо, ами да върши тази работа, защото тук като го оставиш, то пак ще занимари. И пак ще отиде от там, дето е дошло. Ще падне. Тролата ще го вземе. Обе цепки. Ще почини малко с припъчи, ми се хвана ръката. Но не знам, не виждам къде варя. Общо взето забравен от Бога.